Не, не, защото тук никога не спират. Тук никога не спират коле. Къде не спират? Тук. Никога не се спира така. Да, заобикалят, станала катастрофа. Като гледам къде минават, малея рейс, може ли ще мина рейс. А между другото на такива неща, като видиш е така отдалече аварийки, действай много отрано, защото... Защото никога не знаеш колко бързо ще се наложи да спираш, защото то пред тебе, дали ще се удари, дали има нещо пред него, особено както е рейс, ти нямаш видимост в него. Теба е аз заобикаля, бе. Да, станало е нещо. Станало е нещо и то... Виждай, не изпреварвам. Мале, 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 мале. Той в мотинелата ли се ударил, сега ще видим. Лошо. Дано само да няма пострадане. Не го удари отзад. Да, няма пострада. Олей! Той направо се отключива гумата. А той се ударил в рейс. Да. Ей, че, а той е бутнал по-късно. Да.